Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем с разглеждането на видеата, искам да ви напомня, че след 2 дни имаме 10 годишнина. И ще има един много специален епизод по случая, който ще бъде качен точно на 10 в 15:00. Така че, ако желаете, може да го изгледате, в него ще разберете и за голямата изненада, която подготвям вече почти цяла година. И като цяло ще бъде един наистина невероятен клип, който ще ни върне назад във времето. Но има още малко време до тогава, така че няма повече да спойлвам. А разбира се, вие ако желаете още епизоди на TikTok, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да започваме. Това видео е за момичетата. Ако ни пишете първи, шанса да ни свалите е точно 90. А това видео за момчетата. Ей като това момче. Вие пишете първи. Ваша работа е вие да създадете контакт. Така е. Излизате на среща. Какво да правиш? Първо, сигурност. От момента, в който се видите, до момента, в който те се приберат, ти отговаряш за нея. Точка. Две, дръжте с уважение. Не ги говори като някакъв ковар. Тъп си. Не дай. Три, сметката. Ей, ти си я поканил, ти плащаш. Много ясно. Точка. Ти. Сега, аз го правя, може и други хора да го правят, нямам никаква идея. Врати. Около мене никой не отваря. Врата на кола, входна врата, врата на каквото и да е. Аз отварям, ако аз съм там. Точка. Това е. Успех. Това видео. Каза нещата такива, каквито трябва да са. Ако не правите нещата по този начин, да, нещата пак може да се получат, но прави други впечатления. Особено пък ако тръгнете да говорите за други момичета, е тогава направо си шибате автогол след автогол. Но да, няма какво да кажа повече. Той си ги каза кратко и ясно. Аз ако бях студент, щях да седа в някой хотел. Що? 40 лева в джоба. Ма аз вече работя и имам само 20. Еми, браво. Страхотна работа си намерил. Казват, че парите ни купували щастие. Е, дади, ама тъжен собственик на Ферари не съм срещал. Казват, добре. Че парите ни купували... Часът е 2:46, но не ти се спи. Шляп. И сега се чува нещо или появява. А то е луп! Боже господи! Аз щях да продължа да си го гледам безкрайно, ако не се бях усетил. О! Гледай го, бе! Гледай го, бе! Пак двойка по геометрия, бе! Марш по ъгъла! Тате, какво е ъгъл? Майко! Чао! Това дете ще стане топ актьор. Много хора не харесват Чалга. Ага. Днес обаче ще ви докажа, че хубавата музика не зависи от жанра. С помощта на колелото на късмета ще избера една поп-фолк песен, която ще преобразя Чалга, коренно различен стил. И така песента, която ще конвертираме е Момиче от лед на Симона, брутална песен. Смятам да направим Симона в хаос вариант. Понеже така обичам да ми е трудно на случайен принцип, ще избера и един странен инструмент, който задължително трябва да включа в бита. И така в бита задължително трябва да имаме дудук. Хаос и дудук доста подходящо, да? Сега първо трябва да измисля какво да го правя този дудук. Първоначално изсвирих това. Да не ти казвам. Което въобще не ми хареса. Впоследствие толкова го пипах този звук, че ако беше човек, щеше да е мацка от Ергена. Накрая успях да получа нещо, което ме кефи. В случая имаме 4 отделни баса, които са като в сериалите на Netflix. Имаме един нисък, среден, висок и задължително един обратен. Заедно тези четвърта така. За да ни вдигне така още повече, добавяме и един здрав кик. Добавям изключително избухващ лид, който звучи като стискане на гумена играчка. Давай. Момиче от лид хаус версия. Звънеш ти, всичките забравям, зарибявам се. Чувствата разум не познава, що муталка. Ти се появява, мила тя е пита. Нещо хапна ли? Аз прехапвам носните. Добре. Айде, дропа! Бебенути само. Иска ти се молят пак пред моята врата. Аз пък искам само. Бита е страшен. Да ме видят няма късмет. Бебенути само. Километри бият някога би ги за. Определено звучи по-добре от истинската, даже би казал. Напълно заслужени 700 000 гледания, бих казал.
Даже само малко. Когато жената каже, дай да спрем до мола да видя едни дрехи за малко. 630 лева сметка за паркинг. Добре, брат ми. Кво имаме тука? Пак нямам вода. А така... Писта ми, бе! Аз защо плащам вода, бе? Защо плащам всеки месец вода, бе? Защо пак нямам вода, бе? Кога ще имам вода? Вода искам да имам. Кога ще имам вода? Кога ще ми пусти водата? Искам да се изкъпя, да се подмия. Никво внимание не му обърна, да пича. Единия месец 25 лева, другия месец 92 лева. Как са това, е? Плата с вода, е? Аз да не единия месец да къпя само себе си, другия месец да къпя всичките животни в саварата, е? Ви, какво става, бе, маняци? Писта ми! 21 век вода нямам. Кога да направя молитва за дъжд да направя да мога се изкъпя, бе? Ако вляза в сметката за водата и вътре не съм платил един месец дори, а има лихва отгоре, мръсни жалби тогава. Мръсни жалби направо постоянно. Жалби, жаби, жаби. О, кадър! Добре дошъл на Балканите. Майка ми! Деца, прибрах се! Това пичко бях забравил! Елате да видите какво съм взела! Еха, Линд! Да? Колко пари си дала? Няма значение колко пари съм дала. Много си мила мама. Важното е, че ги давам за моите синове. Занчо, ти си първи. Еха! А другия? Това всичкото ще го изяде той. Той вече е голям. Аз вече съм голям. Аха, така, яш! За теб трябва да затвориш очи. Добре. Заповядай. Можеш да ги отвориш вече. Наистина, надявам се да ви харесат. Да. Много благодаря. Какво има? А, не, нищо, просто той е затърпан с 5 кг шоколад, аз един бомбон. Бомбонг! 5 кг ли са? Аз не помня да съм те учила да завиждаш. Аз не завиждам. Значи си изключително неблагодарен. Аааа! Наистина, не знам от кой си го видял това, но не е от мен. Мамо, аз защо нямам като неговия цвят бомбон? Деца, прибрах се! Усещам бой! Народният гений е казал, е селска работа. Аааа! Оформя характера. Как го каза тази жена? Падам. Пичове, верно ли бе? Е, това е да имаш шантал, куче. Прибираш се от работа место, да си почиваш, ти ходиш да го търсиш. Избягала! Да живееш на края на селото. Да, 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 много е тъпо. Дени! Къде фана, ма, шантаво? Рекси! Рекси! Линцон. А, ето го! Няма всяка вечер аз да се прибирам от работа и да те търся по кърищата. Значи, хепи, не знам, разгоняна ли си, шантава ли си, празна глава ли имаш. Всичко, ама, едновременно. Знаеш как наказвам аз и то път ще идеш голямо наказание ще имаш. Идея да въртиш тази празна глава. Много ни няма пука, май. Всяка вечер да търся по байерите. Как паднах на сцената след като станах мода икона. Душ! Когато тази жена се появи, и където и да се появи, някои органи на мъжете губят земята. Ясно! Защото тя наистина е... Кво е това? Отис морски футбол. Сладолетче. Такова имаме в къща. Нямам и такова. Това, защото такова съм купила вчера два вида. Кво друго ще вземе? А, така, всичко замразено. Боже мой! Ей, какво са сега тук, не вижте, че е пълно вече, твоите глупости не са спря. Затова отиваш да си пазаруваш сам. Е, личиничка. Личиничка. Ще се плеса шамара на края, ама в теб ще ме се отплеса. Взимай, дай, люцинца. Мамо, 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 само да те питам нещо. Ей, много мръсно. Аз само да те питам нещо. Само да те питам нещо. Качи! Да, бе, не питам. Мамо, само да те питам нещо, дали може да си го взеш. Не слушай как баща си, честно! Гледай какви мартинчета тук има, ела? Няма. Ела? Няма. Ела, няма. Добре дошли в България. Ако го направиш в чужбина на детето си, смятай, че ще го вземат веднага от социалните. Аз тъкмо съм се наместил и готов да заспивам. Пикочия ми мехур. Това защо ми прилича на корка?
същия трол. Кво искаш, бе? Кво да ти дам? Парите. Кое? Пиде. Пари. Ей, от малка почваш, ето. Женска работа. Разорене. Доволен ли си? Да. Еми, това беше край на матча. Диджи. Ти давай. Нервен като баща си. Давай, вечере. Абе, просташко колело. Не може да се... Айде, давай, давай. Няма сили, май. А, потегли. Ама то на този тротуар е цяло изпитание. Учим чужденци на български думи, които ги повтори печели Дона. Здравей, Пол. Здравей. Как си? Аз си. Първата дума. Поничка. Поничка. Okay, very good. Добре. Second one. Глазура. Оу, никакъв шанс. Глазура. Глазура? А, каза го, бе. Трета дума. Шоколад. Шоколад. Because I have that all the time, that's why. Okay. Добре, добре. Си сладък. А? Много си сладък. Много си сладък. Oh, thank you. You too. Добре. Твоя номер. Мозли, тре, номбо. Тук го разбра. I don't even know. Such a cheater. Чойтър. А къде му е донатър? Здравей. Дидо. Кво имаме тук? На теб правят се секс тая вечер. Да. Ето, знаех си. Кво? Толкова са, а? Не мога да си намеря оправданието, беше ми в чантата си. Аха, търси си оправдание. Така ли? Ти знаеш ли нещо по въпроса? Не. Ами... Я да видим какво е направил. Маме. Оп. Коста. Здрасти. Пък ли имаш ли мазеш 20 ля? Взел ли е парите за пазара? Или? Оу. Браслия само това. Боли е главата. Няма да те боли повече. Не, нямам представа. Сигурен ли си? Окей. Okay. Чакай, чакай, чакай. А кога почваме? Това значи, че нямаш оправдание за до вечера. Офърли? Дидо? Get wrecked. Стройте се! Позирувай! Изброй 20 ли си? Как намръщено брои нещо? Да. Сигурно си? Да. Ти можеш да броиш? Нещо! Еначе ние и бяга. Колко са? 19. Що ми кажеш? 20. Чак, чак, няма погледни. Погледни ме. Погледни ме. Колко пръста има тук? 10, шеф. Лъжиш. 10 са. Не са 10. Е, тук са 5, тук са 5, 10. Не е вярно, тук са 6 и тук са 6. Е, не е, шеф. Гледай внимателно. 10, 9, 8, 7, 6. Да. 10, 9, 8, 7, 6. 6 и 6 колко е? 6 и 6, 12 и 6. Ей, що викаш, че са 10? Бе, как бе, шеф? Как ще имате 6 пръста? Това е невъзможно. Не, шеф, вие нямате 6 пръста. Нали ги броих току-що? True. Е, ама вие си измислихте едно. Аз не съм дошла тук да уча математика, да готвя. А, така! Стройте се! Иначе да, това с чините я разбирам, защото... И аз така съм приготвил и ти като ги наблъскаш в някаква разбъркана форма и като броиш или преброиш една в повече или една в по-малко и става фал. Реално започнаха проблемите ви с тока. Като Никола Тесла го изобрети. Защо го изобретиха този ток? Ах! Добър ден, добре дошъл, синко. Здравей, синко! Жив е здрав да си изчезва от тук. Добър ден, добре дошъл, синко. Да изчезва! Ай, малиш дитенце! Какво правиш? Какво правиш ти? Разглежда кола. И слуша музика. Какво правиш ти? А, работя. Какво работиш? Какво е това? Протеин. Какъв протеин? Еми протеин за качване на мускулна маса. Мускулна маса е... Здрав. Айде сега. Раничката, протеинчето и отиваш да си търсиш работа. Айде. Айде. Да си търсиш... Ще ми гледа той коли и чалготе чалки. Айде, навънка, навънка. Заминавай си. Айде на работа. Благо. Някой ако може да ме прибере, когато баба ти чисти стаята ти. Каквото и да си. Откъде ли се пуска това?
Миксер. Какво ми е още един миксер? Ми моя миксер си е чисто нов. А, не! Ами хора, до тук ще приключваме за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!